Христос Воскрес, уважаеми зрители! Тази вечер съм особено развълнувана, защото ние с вас ще станем част от активната подготовка по посрещането на истинска принцеса от руското царство семейство Романови. Ще станем свидетели на изписването на едно звездно бебе. Чие? Останете с нас до края, за да разберете. Стартира подготовката на най-аристократичното и бляскаво събитие на годината. Лорд Евгений Минчев Афитън запретна ръкави и се зае с усилена работа по седмия руски бал в България. PR-експертът събра дамския комитет за организиране на събитието и посрещането на благородния гост, правнучката на цар Николай II, нейно височество принцеса Ольга Романова. Аристократката и Евгений се познават от години, като той винаги присъства на баловете в чест на руската царска фамилия по света и е член на комитета по организиране на летния руски бал в Лондон. Почетен председател на комитета по посрещането на нейно височество ще бъде нотариус Милена Георгиева. Тя ще открие бала, както и ще присъства на почетната маса на събитието. Аз мисля, че това е най-важното нещо – благотворителността, защото напоследък хората сме забравили целта на съществуването си. Тя е да си помагаме и да се обичаме, а не да гледаме меркантилно на нещата. Това е голям комплимент за гостите на руския бал в България, тъй като член на фамилия Романови никога не е пристигал у нас. С принцеса Ольга Романова пристига и сър Тобиас Кларк, племенник на Рузвелт и вице-президент на Асоциацията на бароните в Англия. Лейди Колин Кембъл, биограф на принцеса Даяна и кралицата майка, също ще бъде сред гостите на грандиозното благотворително събитие, което ще се проведе на 25 април. Здравейте, аз съм Иван Динев и точно в този момент чакам да ми връчат втората принцеса. След малко предстои изписването на втората ми дъщеря. Чакам с нетърпение. Вижте, почти не съм спал. Много съм празнувал с приятели мои, които просто нямаше как да не почнат празненствата, защото през цялото време държах тази огромна тайна, че чакам второ дете. Защо го пазиш в тайна? Заради такива като тебе. Дори Сока не знаеш. Разбираш, Сока, как може да не ми кажеш, бе? Как може да не ми кажеш? Викам, бе, защото ако кажа на тебе, аз няма смисъл повече да казвам на друг. Немичка, къде е, бе? Няма я. Запиши я. Какво направихте? Сили къде? Да, да. Как ти се надо? Ти ще раждаш в таки момент. Е, дали, дали, аз в принцип исках да е такова, да е... Майко, почервенях, татко, Исус се, Господи. Що не казваш, не правя за тебе, бебе, тук. Пък му, само стоя тук, само момичето. Изключително много благодаря на целия екип, изключително много на доктор Николова. Благодаря им, че дадоха всичко от себе си, всичко мина перфектно. Пожелавам ви приятна вечер и домашен уют. Разбира се, останете с програмата на TV7 и ви очаквам отново утре, веднага след късната емисия. Довиждане!